Здравейте, уважаеми зрители! Започва отблизо предаването, което следи отблизо добрите новини и хората с истории за пример. Предаването, за което числото 100 е от особено значение, защото поне 100 пъти е отишло до 100 годишни люде, 100 пъти по 100 въпроса е задало, 100 истории написало, 100 емоции живяло. Впрочем, столетниците, до които се докоснах, са вече 117, но се заигравам с думата заради друга. Столица ни днес отбелязва 143 години от обявяването на София за главен град, който е стократно по-голям от другите, има чувствително стъклоопращение, разменят се много столевки, хората не са от стомана, по улиците се разхождат хубави столичанки, а като истинските столичани няма в други населени места. А ние нямаме 100 минути за днешното предаване, но... Те са по-малко, разбира се, но пък са пълни с толики истории. Хайде да започваме! Днес предаването ще видите. Пътят на фотографските копия. Старите фотоувеличители в рубриката Изчезващия 20 век. Албумите на войната и различното лице на диктаторите в штрихите на художничката Алла Георгиева. Кой стои зад успешния проект Машина на времето? Обликът на София преди и сега. На пряката ни линия, дрифтане, тунинг и пилене на гуми, но с благотворителна кауза. В рубриката «Животът на село», нравите, традициите и обичаите, планинското селце Беслен. За Беслен в края на предаването, а сега в рубриката «Изчезващия 20 век» ще обърне внимание на процеса, в който се проявяват копии от негативи. Що е то фотоувеличител? Вижте. Студиото с мен сега е Алберто Стайков, който е уредник в Националния политехнически музей и е донесъл тук средно голям фотоувеличител с фотографски часовник. Тук има и копирна рамка, както и три ванички. Този набор от инструменти е нужен, за да започне процесът на проявяване на копия от негативи. Нали така да разбирам, Алберто? Така е. Т.е. едно време фотографите вадихме лентата от фотоапарата, проявявахме я в една доза и след като се изсуши я слагаме тук вътре в този фотоувеличител и си копираме снимките. Нещо, което нещо време снимаме с телефона, виждаме го на компютъра. Ако го изкопираме, изкопираме, ако не, така си остава. И някои снимки втори път не ги виждаме. Не са такава ценност, сякаш както бяха снимките едно време. Не ценим толкова сегашните снимки, колкото предишните, тъй като предишните бяха по-малко, а сега снимаме, понякога ни се развалят устройствата, които ги съхраняват и съответно ние ги губим. Но да, всеки си има някъде в къщи снимка на баба, дядо, нали, мама, тате, като малки, като спомени. Просто фотографията е спомен. А кога се появява фотоувеличителят? Аз тук сега ще покажа едни негативи, които си... Фотоувеличителът даже се появява преди появяването на самата фотография, тъй като Томас Уестуд през 1802 година, взимайки теорията на, в оптиката на астрономията и на други науки, той на базата на камера обскура създава един фотоувеличител, който обаче, тъй като още няма електричество и кружки, се използва със слънчева светлина. Ага. И по този начин хората са прожектирали по-големи изображения. Тоест, той пак е имал едно изображение, което да се оголемени върху стена. Вече с появата на фотографията през края, т.е. 30-те години на 19 век и вече с появата и на прозрачните негативи, ако могат, нали... Да. Тогава вече, нали, се... Първоначално те са копирали контактно, както, примерно, е тук тази лента копирана контактно върху този лист, нали... И тогава, заснемайки го, хората са искали все по-големи копия и така, нали, идва в употреба фотоувеличител, който вече този му вид, с електричество, с кружки и така нататък. А сега само в музея ли може да се види в този му вид?
Аз лично все още ползвам тъмна стая, използвам аналоговия процес, налично се случва хибриден фотограф, защото аз ползвам и цифрова фотография, и стария процес. Даже понякога се налага от стария процес да го дигитализирам и после пак да отида на стария процес. Въобще има една смесица от техники, които при мен ги има сега. Новите поколения обаче, като влязат в музея и питат какъв е този акордеон и как свири, а това е стоина мехова камера. Просто са тези огромните големи камери, които едно време, аз като бях малък, 70-те години на миналия век, ме снимаха с тях. А тези ванички са за проявяване на снимките за по-младите ни зрители? Тук, като се сложи се негатива, увеличи се изображението тук, слага се хартия, освети се и после процесът се минава първо през проявител, измива се от проявител и накрая остава във фиксаж, където след 10 минути фиксиране, после може да се измия на 20 минути течаща вода и след изсъхване вече може да бъде използвано. Дали ще го сложим в рамка, дали ще го сложим в албум, това е фотографията. Благодаря ти, че ни разказа малко за нея. Не може в 3 минути да кажем всичко, но ти благодаря. Ще се видим следващия път с рубриката Изчезващия 20 век. Благодаря ти много. Следващата ми гостенка, уважаеми зрители, е родена в украинския град Харков, но през 80-те идва да живее в България. Във вените й тече и руска, и украинска кръв. Съпругът ѝ е българин, а тя е артист с изявени феминистки идеи. Художник с много дръзко творчество. Според нея съвремието трябва да се наблюдава от близо, да се изучава издълбоко. Емоцията да е водеща. За нашето предаване емоцията също е от първостепенно значение. Затова с радост сега ще поканя при мен Алла Георгиева, за да започнем този разговор. Здравейте, Алла, много ми е приятно да ви посрещна в това студио. Здравейте. Добре дошла. Заповядайте, седнете. Няма как да не започна с въпроса. Във вените ви тече и руска, и украинска кръв. Как ще коментирате нападението на Русия над Украина? Да, дядо ми е руснак от Курск. Всички останалите роднини са ми украинци. Родена съм в Украина. В един руско говорящ град Харков, като цяло. Такава беше политиката на Русия на времето. Ами, аз мисля, че толкова много думи са изговорени по този въпрос, защо се е случило това. За мен това е едни имперски амбиции на Путин. Да прибере към ръцете една държава, която пожелала да бъде свободна. Това е най-важното нещо, което той излъчва неговите тези като денацификация и демилитаризация, които абсолютно не издържат на никаква логика за Украина. Една страна, която от 1914 година се бори за своята независимост, за правата да бъде отделна от този тип управление, което прокарва Путин. И не иска да бъде под неговия бутуш. А в своя военен албум, който обаче, който вие започвате още през 2014 година, разбира се, вие наричате цикъла си с военни картини военен албум. Допускам какво ви е провокирало тогава, събитията на Майдана, анексирането на Крим, но вие допускахте ли, че 8 години по-късно ще се стигне до тук? Не, да ви кажа не, наистина. Беше неочаквано. Дори, ако си спомняте, преди 24 феврари, той като че ли почва да оттегля тези своите войски, които са били така паркирани като за учение уж, нали? И всички мислихме, че това ще бъде едно дрънчене на оръжие. Нещо така да позаплаши, нещо. Да. И същевременно започнал война по същия начин, както е започнал Хитлер. Неочаквано, 4 часа, не знам какъв сценарий той си направил в главата си. Не. Вие, впрочем, като казахте Хитлер, имате и един много впечатляващ проект, който сте нарекли Диктаторите. Това е картинен цикъл, в който показвате другото лице на диктаторите. Какво вие виждате в това лице на диктаторите? Ние сме свикнали да виждаме само лошото лице на диктаторите. Дали прозряхте някакъв трепет, някаква човещина, да речем, в сините очи на Хитлер? Диктаторите, то е така общо наименование. Самия проект се казва За великата любов и малката. Значи, аз бях провокиран, това 2008 година направих този проект. Бях по-скоро вдъхновена, затова ви нося. Тези картички, които
Ето, можете да ги видите тук. Те са били изключително популярни в началото на 20 век. Продаваха се в различни европейски страни, които представляват едни най-често любовни двойки, семейни такива сцени, където щастливи семейства и щастливи двойки си прикарват заедно време и така нататък. Любопитното е, така е, обърнах внимание случайно, като ги, понеже аз ги колекционирах, без да знам за какво става дума, че това ще се превърне в проекта. Просто се вглеждах в тях. Когато обърнах на задната част на картичка, на обратната част на картичка, забелязвах, че това са всъщност картички, подписани от хората един за друг в едни изключително ключови за човечеството години. Това е, например, гледам някаква картичка, тъка двамата са щастливи, но това е 17-та година. Започва болшевишка революция. Светът се срутва. Огромно количество руснаци, интелигенция, знаем, че изчезва, емигрира, огромна емигрантска вълна и така нататък. Плюс всякакви катаклизми, които се случват с... Вече историята я знаем. Следващата картичка, например, 30 и да речем 7-ма година. Какво е това? Ами това е сталински терор. Започва невероятен, който, нали, пак огромно количество хора са унищожени. И тогава аз реших, че защо да ни сложа в така, да направя някакви реплики на тези картички и да ни сложа основните лидери на 20 век, който така се очертал като един от най-кървавите периоди в история на човечеството, да ги сложа в такива интимни сцени, в които те да се гушкат Хитлер с Ева Браун, нали, на някакви лодка, разходка, не знам какво обичаш, мене ме обичаш, вожда на пролетарска революция, Ленин с неговата жена и с любовницата му Инес Арман, с който добре запознаха се. И жена се. Му и с любовницата. И жена му отделно, разходки с колетата. Те се основават всъщност на една абсолютно исторически документи, нали? Че той си имал тази любовница, в където се запознават в Париж, обикалят кафенетата и аз направих там една парижко кафе, френско кафе. И следващия диктатор също Сталин, който пък съответно с знаем съдбата на неговата жена, съпруга, която е Надежда Алилуева, която се самоубива. Ужасяваща е съдбата на неговите всички близки. Значи аз буквално следвах, изучавах документи много и правих на неща, за да направя една картина, в която той седи на масата с всичките си, не знам дали я показвате, с всичките си... Хитлер виждам сега, Ева Браун, да. Ето го и Ленин. Това е с Инес, Ленин с Инес, да, на някаква такава приятна среща. Имаха много трогателна любов, наистина описана им. А, ето това е семейството на Сталин, в което се изобрази и всички неговите членове на семейството. И за съжаление почти всички имат изключително лош край. Разстреляни, изпратени в лагер в ГУЛАГ, умират в камери, такива одиночки, да се казват, получават психически разстройства и така нататък. За всеки един от тях може да се говори много неща. Това е семейството на Сталин, в което също, нали... Как бихте нарисували Хитлер? А как бихте нарисували Путин? Да, всъщност сега с новата ситуация Путин се превърнал всъщност с тази война, която той започнал в 21 век. След като вече съществуват всички световни организации, които ние знаем, че войните вече няма как да станат. Че те войните се провеждат някъде, където, нали, има някакви терористични организации, там нещо там. Не? Някъде далеч. Изведнъж в сърцето на Европа, в не знам къде, се провежда пълномащабна война и авторът на тази война е един абсолютно нов диктатор, който явно би трябвало да влезе някой ден в тази серия, като човек, който унищожи огромно количество хора, защото той това го прави в момента, както са предишните му. Другата война, от която вие така сте силно изкушена дори в творчеството си, е хибридната война. Дори имате проект, който се казва «Нашето музей на диванните войни». Имате ли лична причина да ви провокира толкова много хибридната война? Да, личната ми причина, тя е
поради факта, че аз всъщност принадлежа едновременно към руския етнос, поради от дядо ми имам руска кръв, имам украинска кръв, а пък от 81-а година живея в България и аз смятам за моя втора родина, така и затова аз, аз направих фактически, когато започнала война руска-украинска, която тя започнала 14-та година, още с анексиране на по-нататъка на Крим, на създаване на Донецки републики, започна една такава тлееща да. Вълна, не е пълномащабна, но тлееща. И тогава в онлайн пространството се появиха едни така наречени диванни войски. Диванни, защото ние седиме на диване пред своите компютъри и, нали, и набирайки така, се бориме. Се бориме срещу другия враг. Другия човек е врагът пред нас. Ние искаме да го унищожиме, но ние не можем да хвърляме бомби. Ние ги унищожаваме вербално. Ние хвърляме словесни бомби, вербални. Ние... И затова появиха се огромни... Аз наблюдавах целият този процес много внимателно. И така, с едно чувство на тега. И видях, че как нараства езикът на омразата между етноси. И се появиха едни думи етнофолизми. Тя е една гръцка дума, която значи род, етнос, нали, и съответно отричане, да си лош. Тоест, това са думи обидни, оскърбителни, формирани, те са като хибридни, формирани от обикновено едната част определя етноса, а другата част идва от някакъв вид оскърбление. Може да бъде и от коренна псовня, може да бъде исторически някакви такива неща. И тези три автопортрета, които направих, себе си като украинка, като даже това е даже хохулска се казва, защото на жаргон руснаците наричат украинци хахлы. Това обидно ли е нещо? Украинци наричат руснаци кацапи, съответно там от козел идва кацапи, да, идва от козел кацап. А тук съм се изобразила като българка и съответно във всичките автопортрети отзад, бекграунд, съм вкарала всички тези думи, обидни етнофолизми. Тоест това е от едната страна, нали, едно такова клиширано изображение на етноса, не, характерни, нали, национални и етнически такива неща. Обаче думите отзад, които, например, руснаците какво казват за да речем, да, ето това е българка, какво казват други народи за българка, например. Канаки, да речем, геури, нали, руснаците казват курица ни птица, България ни за граница. Нали? Има много неща, ще които вече са натрупани. На българци, кокошката не е птица, България? Кокошка не е птица, България не е чужбина. Този израз идва от 60-те години някъде, когато България трябваше да стане 16-та република. Да, план, и той да. Се запазил от тогава. И коронавирусът силно ви изкушава. Коронавирусът е малко извън тази тематика, но понеже той ми беше предишния проект, може би го сложих тук заради това, че аз мислих, че пандемията е вече голямо зло. Аз мисля, че което може да ни се случи. Да, нали? Да. И когато това се случило, започнах да правя този дневник, който всеки ден публикувах своите рисунки. Правих рисунката и публикувах я в Фейсбук. И съответно, после направих една изложба в Национална галерия. Това е един стенопис. Тук той е на три свитъка. Това са едни свитъци, на които рисувах Кой е важният лек срещу ковида? Да, кой е истински, да. Кой е лека срещу ковида? Еми, кой е лек? Те са 1 000 000 лека, зависи от... Кой е истинският демон на коронавирус? Ами аз мисля, че е страхът, всъщност, нещото, което сковава обществото и съответно кара, например, дори правителство да взима някакви понякога абсурдни решения, защото в този дневник има, например, закриване на Витоша, няма разходки на Витоша, имам предвид, на планина, нали? Някакви буквално абсурдни неща. Помня как бяха затворени пейки. Не можеш да седнеш на пейка. Някой абсолютно вече... Да. Ами тоест, този страх от неизвестното сковаваше обществото. И затова казвам, че когато правих този дневник, аз мислях, че това е голямото зло, което преживява моето поколение. Нали? Аз не съм военно поколение. Както каза една моя столетница, махнахме маските, сложихме каските. Точно така. Каква работа дойде точно да ни се случи? Точно така. И изведнъж се оказа, че има още по-голямо зло. Надявам се никога да не ставаме свидетели на още по-голямо зло и това зло в Украина час по-скоро да свърши. Много надявам се, надявам. Че се чувствате щастлива в България.
Аз не знам какво значи щастлива като цяло. Щастието е едно много преходно явление, нали? Така че... Но ни навестява понякога всички. Аз живея и работя в България и това е втората ми роднина с всичките плюсове и минуси. Благодаря ви с вашите плюсове и минуси, защото всяка родина и всеки човек има такива. Така. Благодаря ви, че бяхте мой гост днес. И аз много благодаря. Ви благодаря. Сега, уважаеми зрители, може да останете за малко да гледате следващия репортаж. В него, впрочем, ще стане дума за социалните мрежи. Добре. Може да останете за малко. Може да си тръгнете, заповядайте. Така е, когато сме наживо, уважаеми зрители. Социалните мрежи стават все по-привлекателна територия за всевъзможни хобита и различни занимания, които интернет днес разнася навсякъде. Не всеки път обаче разбираме кой стои за дадена идея в мрежата. Един такъв популярен проект е страницата Машина на времето. Машина на времето, където изобилстват колажи преди и след. Днес, в деня, в който отбелязваме обявяването на София за столица на България, ви показваме отблизо едно момче, което публикува стари фото си на града. Вижте следващия репортаж. В днешния репортаж ще си говорим за София, на миналото, когато велосипедите бяха повече от колите, а от тротуар до тротуар си играхме на ръбче. София, в която спокойно можеше да закъснееш 2 часа за среща, защото никой не знаеше кога точно ще дойде трамвая. София, когато всяка уважаваща себе си домакиня, като си изчистеше стълбището и входа, задължително изхвърляше кофата с мръсна вода на улицата. Здравейте! Здравейте. Не, много ми е приятно. Ми е а София приятно, не си я спомням толкова ветровита. Лош момент оцелихме, ама какво да се прави? Как ти хрумна това нещо, София преди и София сега? Първоначално започнах... Забелязах, че няма някаква подобна идея направена в България. Има тук там подобни в чужбина, в американски, най-вече в интернет форуми съм бях забелязал. И другото, което е забелязах, че, както споменах, не искам много да политизирам, но все пак много хора мислят, че не всичко е по-лошо или е по-черно, или че пък миналото е по-добре. И си викам защо винаги като има такива тези, няма оборка или няма доказателство да някой да каже, примерно, ето преди беше по-добре, защото и да покажа нали, със снимков материал, не просто да разкажа. И викам, нека да направя съпоставка на миналото с настоящето и да снимам, примерно, улицата, по която минавам, как е изглеждала преди и как е изглеждала днес. И най-вече места, които не са толкова знакови. Признавам, вероятно, защото женското начало надделява, за мен погледът в миналото е носталгичен и сантиментален. Заясен обаче е достатъчно трезв. Не придава на своите снимки добавена стойност чрез излишни размишления. Публикува ги безпристрастно. Ти сам казваш, че вече даже те търсят хора, на които им е интересно как е изглеждала тяхната уличка в миналото. Да, точно, точно така. И това също ми е интересно, дори понякога е интересно самото търсене, да намериш снимков материал от тогава. Това понякога отнема време или трябва да се ходи не само нали, от интернет архивите, но и на Централната библиотека, в Столична библиотека, да търся, примерно, по стари вестници. Понякога някоя снимка на уличка, например, ето тук как са паркирали колите, ми излизала в публикация от някой столичен ежедневник, която е на съвсем друга тема. Просто е снимано като фон и викаме, супер, това може да се използва и го използвам. И така тук там, въпреки че някой си каже, няма как да намериш снимка на това, се намират. Събирам снимки от около 2005-2006 година, още бях тинейджър. И ми винаги било интересно да колекционирам стари снимки. Първоначално беше интересен социализма, през който не съм роден, не съм живял. И ми просто беше интересно и аз не мога да кажа защо точно. И постепенно се реших в по-близкото минало, дори в преди 10 години, защото промените за мен лично в София са абсолютно всяка година има някаква промяна и разлика в някое място. И това ми е интересно и ви така да се пази историята. И колекционирането на снимки е тип пазнена история. Например, с пресата не съм снимал 2 години, защото ходих в библиотеката всеки божи ден. Абсолютно всеки ден съм снимал, примерно, вестници в продължение на 4 часа. И аз съм събрал толкова материал, че мога да качвам още 2 години напред. Това е колко към 20 гигабайта им снимки.
Това значи да се отвори вестникът за май 95-та година, идва в един такъв голям том, който е не знам колко, може би 300-400 страници. И това е всеки един брод, 1 до 31 май. И аз снимам неща, които на мен са интересни, които мисля, че биха били интересни. Сега по-фрапантни заглавия, по-нещо или нещо, което е емблематично останало в миналото, да кажем. И това отнема много време, трябва да се извади всяка една статия, всяка една тема, да разглеждам, да чета заглавия, дори да прочета малко по-детайлно, накратко поне очерка, за да добия представа, да снимам, да таковам. Някои хора викат, защо е такова качеството, защо не сканираш. Това, ако се сканира, ще отнема не знам дори колко, това трябва да е напълен работен ден на работа. Преди 2 години започва да публикува събраното, по време на локдауна, когато софийските улици сякаш бяха всмукани от истинска машина на времето. Доброто лице на пандемията, в която стремежът за динамика утихна. Свръхпотреблението отстъпи пред уединението, а градът си отдъхна. Постоянно се променя града ни всяка изминала година и максимално искам да запазя всеки един подобен момент. Дали било, както споменах, дори преди 20, преди 30, преди дори 5 години, дори това да запазя максимално. Как хората около теб възприемат хобито ти? Ами тук основно хората около мен, единствено съпругата ми знае за това хоби. С никой друг не съм общувал. Аз съм предпочитал да остана дори в анонимност. Както споменах, не го правя, нито няма финансова облага от това, правя го за добро на хората, така колкото и да звучи общо. Полза на всички софиянци. Да, да, например, пък и не само, защото съм забелязал много чужденци, има които им е интересно. Забелязал съм и хора са ме питали от други градове, няма ли да има за друг град. Аз много се радвам, че избра нашето предаване, за да видят хората кой стои зад машината на времето, защото ти наистина имаш страшно много последователи и виждам, че на хората им става все по- и по-интересно какъв колаж ще публикуваш днес. Днес съм решил да публикувам колаж от локацията, на която се срещнахме, в районът около Сан Стефано и също така надолу към Орлов мост имах някакви идеи и може би към Оборище. Това ми бяха идеите в този район. Извън времето, в което е по стъпките на стари снимки, ясен е университетски преподавател и млад баща. Сега имаш малко детенце, как ще го научиш да има ясна преценка за миналото и настоящето един ден? Ами има време, докато детето ми порасне и не мога от сега да кажа, защото тогава живота може да е тотално различен, когато порасне и тотално да няма нужда дори да се връщаме към миналото. Дори това го има в един перфектен свят, няма да има нужда човек да се спомни с умиление за миналото, ами точно обратното ще се опитва да избягва максимално миналото си и да оценява и да се радва на настоящото, тъй че трудно ми е да кажа. Останете с нас и след рекламите, за да не пропуснете. Напряката ни линия, дрифтане, тунинг и пилене на гуми, но с благотворителна кауза. В рубриката «Животът на село», нравите, традициите и обичаите, планинското селце Беслен. Ето ни сега във времето за пряката линия на Косара Николаева, която днес е на един полигон, където пиленето на гуми, дрифтовете и непремерените скорости звучат естествено и са съвсем на мястото си. Момчетата, които ще ни демонстрират някои сложни трикове днес, участват в различни дрифт състезания, предимно в чужбина. Съвсем скоро обаче ще може да ги видите едно голямо благотворително събитие Косара. Надявам се то да се проведе у нас. Здравейте! Здравей! Това, което виждаш в момента, вече е същинското пилене на гуми. Сега ще влезне и другия дрифт състезател, който ще покажем след малко. Иначе историята на дрифта започва да се пише доста преди да се случи това събитие на този полигон. Започва в Япония. Двама състезатели, единият от които първоначално започва да практикува дрифтовете, така че да набере повече преднина и скорост в друг тип състезания.
Италия. След това на хората тази техника им става все по-интересна и така той намира свои последователи, които още повече, да, така да се каже, да подобрят неговите възможности. Чакаме да тръгне и Йоан. Сега ще го видите. Йоан Иванов, по-познат като Лудака. Изглежда доста зрелищно. Надявам се да е напълно безопасно. Сигурно се безопасно, защото е на място, където мога да се провежда такива дрифтове. И разбира се, си позволяваме да видите цялото. Абсолютно това е полигон, на който момчетата тренират, за да са в много добра форма. Йоан вече се приближава все повече до нас и ще може да ни разкаже повече за дрифт спортовете, защото те наистина не са едно нерегламентирано пилене на гуми по софийските и изобщо по булевардите и улиците в другите части на страната. Те са наистина един доста специфичен спорт, който изисква изключително много подготовка. Колата също е изключително специфична, тази с която се състезават момчетата. Сега ще дойде, за да ни покаже. Ами явно страстта при него е по-голяма. Няма, надявам се, все пак всеки момент да се озове при нас. Добре. Най-неприятно е, когато в града някой показва това, което виждаме на специализирания полигон. Защото там е интересно наистина, в града е опасно. Абсолютно. Абсолютно. Това е и поводът да се включим от това място, защото предстои другата седмица, точно в неделя, да се случи едно благотворително събитие в полигона, който е преди Сепарева баня. Той е в помощ на малката Бела, която се бори с тежко заболяване в чужбина. Паричките се събират за нея. В момента такова събитие се случва в Русе. При нас ще е другата седмица и там хората ще могат да се докоснат до този спорт и до тези автомобили абсолютно без никакви притеснения, даже и да се качат в тях. Момчетата сега ще ни разкажат повече. Първо към Йоан Иванов, Лудака, много неща ни показа. Как човек се подготвя за дрифта? Тренирал ли си нещо преди това? Предполагам, някакъв друг спорт или? Не, значи започнах с дрифт, като реално най-важното за дрифта е добре подготвен автомобил. След което много тренировки. Това е най-важното нещо в доброто представяне на пистата. Тренировки и добър автомобил. Ти се състезаваш от една година, мини за да сме към автомобилите, така че те да се... Не, може ето тук да останем просто да ги виждаме на заден фон. Какво е най-специфичното при един такъв автомобил? Най-специфичното е мощността на автомобила и начина по който автомобила може да завива. Също така е необходимо да има хидравлична ръчна система, която позволява рязкото обръщане на автомобила. Това е най-важното. У нас има дрифт шампионати, в които ти участваш, макар миналата година да не се е провел такъв. Къде се състезаваш, повече в чужбина или? Не, напротив, миналата година в България се проведе дрифт шампионат. Тази година се очертава да няма такъв, тъй като с федерациите в България има конфликт. Ще се провеждат частни събития, като тип състезания, на които смятам да взема участие на абсолютно всяко едно. Миналата година не беше много сполучлива за мен, но все пак като за първа година доста добри резултати постигнахме. Косара. И изчистихме много проблеми по самия автомобил и натрупахме много сериозен опит. Имаме въпрос от студиото, да. Искам да разбера какъв е конфликта между федерациите. Понеже спомена, че има някакъв конфликт, разделило се обществото на няколко федерации, които не могат да се споразумеят кой да провежда квалификациите, така ли, и състезанията? Така е, да. Има конфликт между федерациите. Лично аз не желая да коментирам това нещо. Те ще се разберат. Надяваме се, всички пилоти си искаме палци в най-скоро време да имаме шампионати и възможно повече състезания. Все пак подготовката на един такъв автомобил отнема години и всеки от нас желая, като достигне финала на автомобила си, да се състезава на максимум с него. Къде могат да тренират тези потенциал на такива млади хора да се спъва заради неразбори? Къде всъщност може да тренирате регламентирано? Предполагам, че има и други такива полигони. Ами в момента няма място, където да може спокойно да отидем да провеждаме тренировки. Няма писта в България, която да може да се ползва за това нещо. И ползваме такъв тип полигони. На риск може да дойде полиция, да ни изгонят. Няма такова място за момента.
Което също е в ущърб на състезателите, които се подготвят. Нали, не изглежда адекватно да имаш шампионат, нали, пък да нямаш място, на което да тренираш. Ние обаче сме се събрали за нещо много хубаво. Това е за да подкрепим Бела, която се бори със своето заболяване в чужбина. В момента се провежда благотворителното събитие в Русе, които всъщност са първоначалните организатори на това. Вие се включвате в последствие. Набързо какво ще могат да видят хората другата неделя в Сапарева баня? Другата неделя в Сапарева баня ще има същото благотворително дрифт събитие. Ще има тунинг шоу. Има над 50 дрифт пилоти, от някои от които са професионалисти. Ще има три класа, в които ще може всеки да вземе участие, да покаже колата и уменията си. Ще има тунинг шоу, където ще се включат вече над 100 автомобила, ще има мотори. Също така от Техническия университет ще докарат два болида, които са състезателни болиди, изцяло подготвени от нулата. Те също ще ги покажат, ще направят шоу с тях, всеки ще може да се снима, да вземе автографи от пилоти и така нататък, да се докоснат до боксовете, защото на повечето състезания боксовете са затворени за публика. На мен Косара. Това ми беше изключително интересно. Освен че се докоснат, ще има възможност те да се возят и на състезателните автомобили. Да, точно така. Ще има дрифт такси, пилоти, които ще предлагат возене, също дарени, нали, за каузата. Има определен списък от пилоти, които ще возят. На място ще има записване. Всеки, който иска да се вози, може да се запише на място в шатрата на организаторите. Просто местата са ограничени. Имаме въпрос от Мира, само да я чуем. Какво е съотношението мъже-жени в този спорт? Имам ли шанс да се запиша да дрифте в Сапарева баня, например? Има шанс да буташ колата, защото преди малко не знам коя приятелката или сестрата на някого му помогна да избутат колата, така че тя да стигне до пистата. В момента не се вижда. Там отзад е майката може би сменя гумите на колата сега. Има ли място и за жени в състезанията? Да, има и жени, които ще вземат участие като дрифт пилоти. Мисля, че са... На нашето мероприятие ще вземат участие, мисля, че точно 4 дами. А има ли професионалистки, с които мерите сили? Професионалистки, да. Една от тях е Кристалина Стефанова от Варна. Другата е Ива Русинова, доста известна личност. Доста сме горди с присъствието на тях на нашите състезания. Придават доста различна атмосфера на самото състезание. Много смели момчета сте вие, много смели са и момичетата, които са прибегнали до този вид спорт, но най-смела е постъпката. Разкажи ни накратичко за Бела. Ние изпращаме едно голямо сърце. Тя в момента е в клиника, така че се надяваме максимално много средства да бъдат събрани за нейното възстановяване. Косара, надявам се, че в Сапарева баня състезанието е разрешително и не извършват нещо незаконно тези симпатични момчета. Да, там разбира се, че е с разрешително, всичко е регламентирано, така че на място ще има и медицински екипи, както ще бъдат осигурени, ще има и власти, които да се погрижат в случай на нередности. Той е под патронажа на общината. Добре, благодаря ви много. Сега ние, скъпи приятели, отиваме в една от знаковите рубрики в предаването – Животът на село. Особен е животът на село в наши времена, понякога затворен и самотен, друг път по-колоритен, запазил онази автентичност на ритуалите, на които гледаме с почуда в наши дни. С този брой на предаването ще ви заведем в Беслен. Седнахме жените от селото, пък си направихме седянка. Е така, като онези някога. Нито тютюн низахме, нито царевица ронихме, ама пък де, що имаше приказка, си я казахме и де, що имаше спомен, разказахме. Вижте. Старо село е Беслен, сгушено в гънките на планината в югозападна България. През какво ли не минали през вековете хората по тези земи? Чума ги застигала, болести ги покусявали, свлачища ги затискали. Но оцелели бесленци, подкарвали неведнъж отначало скромния си и трудолюбив селски живот. Днес в селото живеят около 650 жители, макар през лятото, когато младите отиват на горбет, то видимо да опустява. По-старите и до ден днешен се обличат така, както някога са се обличали дедите им. Пъстрите им носи са скритите послания в шевиците, пафтите, гайтаните, накитите, още се пазят в раклите. Много ви благодаря, че ни посрещате тук. Ние се радваме, че дойдохте.
Щом прекрачвам прага на къщата, нов свят се отваря пред мене. Стругателна стеснителност и готовност да ми отворят дверите, които водят към непознатия им свят, в една от удаите на къщата ме посрещат Джамиле, Айше, Нефизе и Ифаде, облечени в типичните за селото одежди. С типичните за селото усмивки и гостоприемство ме подканят да прекрача в света им по своему колоритен и запазил автентичността си, доколкото това е възможно в наши дни. О, добър ден! Добър ден, Леле, колко е шарено и пъстрото! Еш ти кажа, лъж галдун, а ти ще ми кажеш лош булдун. А вие ще ми кажете много интересни истории от тук. Такива хубави легенди, чу. И такива хубави хора. Да го питате, така ще знаеме. Много ви благодаря, че ме посрещате. Ама викам, що не ми дадохте ни хубави плетени чорапи? Еми, сега ще те наденеме. Всички нашата носия ще ни наденеме. Да ти се стоплят ножинките. Ножинките да ми се стоплят и душинката да ми се стоплят. Най-вече душинката. Душинката. Ще не сега ще облечеме. Добре. Тук сме нагодили дрешки. Свали той кожух. Свали го той градски кожух. Няколко минути по-късно и няколко закачки повече се озовавам в традиционните за този край одежди. Те ме преобразяват така, че всичко градско и съвременно в миналото остава, а аз потъвам в ежедневието на тези хора, такова каквото те го живеят, с типичния им диалект, облекло, нрави, обичаи и правила по техните празници. Беслен е българо-мохамеданско селце, в което жените ходят облечени с джакет, горната част на носията, шие се от басма. На главата си слагат два вида кърпи. Една по-малка, с ръчно правена дантела, тя се нарича кундак с пъпки. А след като момичето се омъжи отгоре, върху кундака се слага черна шамия. Тя се забражда по специфичен за този край начин. Макар традициите да са различни, ястията нетипични, обичаите колоритни, Беслен, както на много други места, гостуването започва с кафенце. Във всички времена и във всички епохи кафенцето си има. Си е кафенце. Благодаря много. Па ние се благодарим, че ти на навести. Дойде ни на гости. Аз от толкова вълнение въпросите си забравих да хвана. Ама вашите усмивки сега ще ми върнат и настроението. Пък то вълнението е хубаво нещо. Да ми кажете най-напред, младите после ще питам, да питам сега старилото и пътилото. Много ли сте напатили вие? Как живеете тук? Голяма мизерия сме прекарали ние. Знаеш на какво сме спали? Напълнихме си чувалите с шума, белена на мисире. На мисире. Напълниш чувала и лягаш, слагаш един такъв длък. И всички са натъркали ме на земята, 4-5 деца, всички на едно място сме спали. Е така сме израснали по земята, няма кревата, няма... О, това беше страшна работа. Касме, докато станеме като город или моминки да станеме веке големи и като потерат някъде ергенча да та вземе някой, тогава едно креватче ще купят за младоженците. Беднотията застигала всяка къща в селото. Пара, ако паднала от някъде, се давала за шерлан, захар и газ, за лампите да мъждукат помалко всяка вечер. Ток нямаше, вода нямахме, радиота, таки телевизори, тако нещо не се пееше тук. А на какво се осланяхте тогава? Осланяхме за ден да мине друг да дойде, утре ще дойде нещо по-убаво. Впрочем, беднотията била повсеместна, но все пак имало и по-заможни семейства. По носията се добивала представа за положението на момъка или девойката, от кой род иде, има ли някакво имане. По различни символи от облеклото на момичето можело да се определи дали е вече готова за женене, годеница ли е или е млада невеста.
или пък е вдовица. Много интересна ми беше порядката, що се отнася на сватбения ден, колко важно е било за семейството жената да е действена. Да. И голям позор е било да не е била. Да, да, да. Излизал някакъв мъж на покрива, пък обръщал керамиди, да? Па цялото село да било знаело. Да, да, да. Ами бива ли такава работа си? Да си научим и така. То беше така. Истина е. Да, майките казват, ще се пазите, в чужда къща, хем на нас срам да ни слагате, хем там да пие чиста съвестта. Хем блак ляб да ядете. За блак ляб да ядете. Невидими тук живеят митологични създания, наречени джинове. Те нямат пол и не се размножават, но се явяват на определени хора в определен час през нощта. Старите казват, че онези родени в събота са най-склонни да виждат страховитите същества. Те често са злонамерени. Има и много легенди за джинови сватби, които местните разказват. Нещо като бяла мъгла слиза по улиците на селото, придружена със звук на тъпани и зурли. Къде са тия джинове? Къде са бе? По шкалите, по дубките нататък. С кое халище и с кой огън да изгоним лошото от нашия ден? Като отвърлиш завеста, като отвърлиш омразата и мислиш се за хубаво, ни наклеветиваш даден човек и това е веке напред върви хубаво. Много хубав съвет. Аз те завиждам, че ти си хубава. Яд мая, завиждам ти. Се много завиждам. Много завиждам. Се много завиждам, да ти кажа. Това е лошата работа. Докато ми разказват за джиновете, аз опитвам да разгадая писмото върху носиите, с които са облечени жените до мен. Някога всичко се боядисвало с отвари от растения. За да не се отмива, боядисаната прежда се държала в окислители. Например, зелев сок, сок от диви круши или ябълки, варов разтвор, заравяли преждата в тор и така цветовете не избледнявали. Преобладавал е червеният цвят, символ на живота, виното, кръвта, а също така кафявото, жълтото, охрата. До сватбата си всяка мама трябвало да направи 3-4 ката дрехи за бъдещия си съпруг и поне толкова за себе си, но винаги се оставяло на някое место недовършен елемент против уроки. Защото, казват старите хора, много хубаво не е на хубаво. То много хубаво в младостта на моите домакини не е имало. Немотията така е белязала живота им, че и днес не избледнява спомена за това как на комат хляб се е гледало като на цяло имане. Па за хлебче не може да ти приказвам. Защо? Чак ми заплаче. И толкова лепче ще ни кладат в една вълнена турбичка. Няма ни айранче, ни домаче, ни краставичка, ни нищо. И мушни ръчичката в... Знаеш, дете гладно, ни сутрин си яло, ни нищо. Мушни ръчичката по път додеш до баирото, изява се го и цял ден си гладна. А пък остане малко лепче, е така над дерето има таки изворчета, направиме си отгоре възкъцваме перце, направиме си чешченки и от изворчето хапне лепче, хапне водичка и така. Припиваш. И така сме израснали че. Мир да има за вас, това е. Ние какво сме прекарали, сме преживели. Даже дето имаме да. Внучета да учат, викаме, Алала ми помага. Къде си хареса, там да зафанат да, работа, че, там да се задумят. Тоест да не разбирам, че това е едно затворено общество, което не допуска новите порядки. Не. Насякъде ни пускат, насякъде ни подкрепят. За всичко, което ние искаме, всяко наше начинание, да ходим и да се гордеят те с нас. Да не са като, да не сме като тях, да сме потук, без да са завършили образование, без нищо. Имаш ли потребност да се връщаш назад към корените си, да се облечеш в събота и неделя така? Или това го смяташ за една отминала битност, която не ти е нужна днес? Ами, трудно, защото някакъв път си напомниш, че трябва да се облечеш така, да видиш какво е било и се гордееш с това, когато облечеш на баба ти някаква носия или нещо такова, ти става едно приятно и те почват и да се радват и да плачат. Им става едно топло и на тях на душата и на теб също, като виждаш как се усмихват и просто... Това е смисъла във връщането назад. Да. Не просто на дрехата, а на усещането, което тя ти точно дава. Точно. С
Стоя в стаята на тези хора, а сякаш съм в машина на времето. Тя някъде назад ме отпраща, докато часовникът от минали часове сочи, а раклата стари платна събрала, земята с шарени черги заслана. На стар език ми говорят, как някога, като се женели младите, сватбата им по три дни траяла, а невестите по традиция бенчени. Било е време, когато, ако жената с чужд мъж се залюбила, я връзвали на магаре и така я влачали из цялото село, за срам и позор на всички. Но пък за радост на всички, бесленките хубаво пеели, макар да не ги пускали на училище, че козите е трябвало да се пасат, а кравите да се издоят и че изът да се наплете, наплете още ушие. До тук съм дошла, не мога да не чуя някоя ваша песен. Ходил съм ли бе, ходил съм. На 25 седенки. Тебе си ли бе не найдо. И на мен ми ли бе казаха. И на мен ми ли бе казаха, че ти си болна лежала. Момичето, докато си 16-17 годинки, си разрешено ти е. Още си малинка, е така като тебе. А пък това? Фереджетата. Станеш ли вече към 18 години до 20, трябва да си с фередже, трябва да си забулена с черна шемия. Това беше при нас характерното за вече, че си голяма. Като видиш някой момиче с фередже, значи готова за жени. Готова е вече да трябва да я терат да се жени. И днес някои семейства в селото майките правят чаи за дъщерите си. Той се състои предимно от такани дарове. Китеници черги и рамчета, ще рече такани килими, басми за шалвари, фоти, ще рече престилки, шамии, задължително съндък един или два, в зависимост от това колко е заможно момичето. Викате такава беднотия едно време, пък първата работа на женската майка била, че изда направи на момата. Да, да. Ще остригат овцията, събира вълната, ще иде на чешмата два дена пере, да я повтере, ще иде да я навлачи, да я спреде, па на стън после, па да изтаче. Да, най-напреж да ти направи гаще. Нямаше платно да си купиш гаще. По-стари времена в чаиза можело да се види още стан за такане, чекръг, фурка за предене, мотовилка за намотаване на прежда, дарак за почистване на вълната, носили са вода в баклета или бакрички, а по-късно и в гюмове. Хранили са се на ниски масички, наричали ги суфри. А мен ме съблазнява миризмата, която виждам аз в трапезата. Усещам така. Кажете ми за вашите ястия. Знаеш какви са? Сутрин ставаш трана. Качамак, кускус, булгур, чай, ако можеш, ако нямаш време за друго чай, това ти е закуската. На обед, ако си сварила фасулче, картофена манджинка, орисче, нещо си направиш и правиш сметка да има и за вечера, нали, да не готвиш и вечера. И днеска веке изкарах и те, сега ще си направя, клин ще си направя. Баница, това е клин. И ще си расточен. Ако искам с картофи, пататник ще правим. Ако искам с праз, празеник ще го направим. Ако искам с дръболи, с урис и дръболи ще го направим. С яйца, мляко, по-модерен, ако искам, ако не. Какво с урис и дръболи? Урис. Надувам урис и един буркан дръболи и сипувам в уриза. Черен дроб, черен ван, дръболиите. Сварка въртисани. И се казва клин на щерава. Това е. На мен ми беше много любопитно да бъда сред вас. И ще призная на нашите зрители, че още малко ще остана. Защото ми е хубаво тук сред добрината на тези хора. Ама, слушай какво ще ми кажеш, докато не едете, няма да се варите.
Така казват насякъде. Благодаря ви и на вас, уважаеми зрители, че бяхме заедно и днес. Виждате с нас и интересно. Гледайте ни всяка неделя точно в 11. Следващата неделя в предаването ще видите първите електрически машинки за бръснене и фризьорските каски за коса в рубриката Изчезващия 20 век. 20 години живот с песен на гости в студиото певицата Поли Паскова. Фондацията Гъдък и благородната им кауза да се грижат за малтретирани и изоставени коне. Могат ли стюардесите да бъдат заменени от роботи? Пряко включване от тренажора за обучение на кабинен екипаж. В столетниците на България един изискан 100 годишен писател, дядо Борис от Пловдив. Благодаря ви, че бяхме заедно и днес, скъпи приятели. В Инстаграм и Фейсбук срещите ни могат да бъдат и по-продължителни. Тук обаче времето ни е ограничено. Очакват ви обедните новини по света и у нас. С вас ще се видим отново следващата неделя, точно в 11. Довиждане!